Разговаряме с Мариан Нешов, хлапетата Благоевград, устремени към трета поредна титла тук. Така ли или това не е най-важното? Така е, но не е най-важното. Важното е децата играят, да се забавляват. В този красив град и това прекрасно време е уникално времето. Условията са уникални. Организацията е много на добро ниво, така че да стават хубави и красиви мачове само за децата. Не мога да не те провокирам, все пак, когато два пъти си шампион, с Зури Радовиш вече имам, както се казва, желащи да има директно излъчване на мача. Така е, да, но както казвам, това не е най-важното. Важното да има красива игра, децата да се забавляват и по-добрия да победи. Какво би ни препоръчала Мариана за следващата година да коригираме? Виждаш, че от всяка година турнирът е по-добър от предната, това поне ти го виждаш. Наистина е така. Единствено, което за мен ще бъде по-хубаво и по-красива игра ще има, ако терен е малко по-голям, но за децата и това става. Те с година растат и искат вече да играят повече, по-бърз футбол и по-голяма динамика да има в играта. Но също е много полезно пак тази игра да е красива, децата да се забавляват и всичко, което се случва на този турнир е само голям плюс за децата и за треньорите дори. Време, абсолютно всичко е топ.